Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме Lock Your Ex, или иначе казано на български просто преби своята бивша. Да започваме с играта, аз я видях просто и така в YouTube и много ми хареса. Да започваме! Той съм аз, това е бившата ми! Обувка? О май гад! Сериозно. Сериозно. Какво мога да направя с колата? Ах ти! Кво? А защо аз бе? Нали трябваше тя да умре? Дед? Кво? What the fuck? Когато бащата ти открадне бившата. Ох, премазах я. Подарък за мен! Паса! Дай сега ти! Не, това беше ужасно, това беше ужасно, добре. Оооо! Май! Сериозно, остана ли това от тази страна? О, ще ти предложа или какво? Какво е това? Аз мисля, че е подарък. И какво? Бай бай, Зено, бай бай. Подарче? Ау, това че удобище. Какво е това? Това не беше кой знае колко интересно би сте, просто го изпържих я. Жени се за мен отново! Опа! То остро било! Маля, аз се насълзих от смях. Тук имаме самолет. Тия отворени са или не са? Саш, отлетиш! Уху! Бай бай! Дай пет! А така! Това какво трябва да е? What? Не! Рън! А, добре. Мен няма да убие, знам. Знам. Опа. Е, стига да я сапам. Ще се караме за тази простотия. Ще се караме за тази глупост. Как се смихват? О май гад! Сериозно ли изряза лицето? Камък, ножица, ау! Жадски гнусно. Първо, че ме забора, второ, че накрая ми стане вас и гнусното. Фак. И какво? Какво сега? Ами... Ха-ха-ха-ха-ха!
кошмара на всяко момиче да изгорят всичките обувки. Това какво трябва да е? Откъде да фак се взе тая кула? Даре, от нищото. Ръчка? Бах и ръчката! Там извади! Меч! Дуче! Лесби! Ау, врата! Блак! Хора, често казано, не остана вече нищо, та разбихме цялата игра, защото цъкнах по дяволите. Та хора, понеже вече не остана какво да правя, мисля да приключвам с този клип. Та, знам, че много от вас искат да снимам на такива игрички и мога да потърся или ви просто да предложите в коментарите. Та, ако този клип ви е харесал, харесайте го, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да мислите всеки ден. Боричак с мен, ще си в следващия клип. Чао!